представлява телефона с дебелата батерия. Почти 2 пъти по-дебел е, отколкото с нормалната батерия. В момента батерията е заредена на 1%. Не знам дали се вижда. Оставащо 1%. Ето какво е ползвано. Не знам дали се вижда. Не е зареждан от 14 дена, 3 часа, 8 минути и 29 секунди. Не знам дали се вижда на клипа, дали може да се види. 14 денонощия и 3 часа, откакто не е зареждан. За тези 14 денонощия има гласови повиквания 6 часа, 14 минути и 15 секунди. Дано да се вижда на този глупав апарат. Ето бе 6 часа, 14 минути и 15 секунди. Ето, не знам така дали се вижда. 14 дена, 3 часа, 8 минути и 29 секунди. Така. Екрана е светил 3 часа и 19 минути и 19 секунди. Тоест, когато при разговори екрана изгасва и не се използва. Не знам така дали се вижда добре. Ето гласови повиквания, 6 часа. Така май по-добре. Е по-на фокус, като е по-отдалечен. 6 часа, 14 минути и 15 секунди. Лошото е, че в услуги на Google Play не се вижда колко време е ровено в интернет, колко трафик и така нататък. Батерия в готовност, 14 дена, 3 часа и 7 минути. Не знам така дали може да се види. Това е.